някак си. Усмивката ми ще е малко стъклена. Оплашено ще питам и безмилостно луната и дърветата и себе си. Наистина ли? Ние бяхме влюбени. Наистина ли ти си моето щастие? Или в нощта приличаш на щастие? Достатъчно е само да се усмихнете на някого, да му подадете ръката си и да му върнете отнетото от капитаните и проститутките. О, мъничко, от вярата си в дърветата, в най-щастливите предчувствия, в поздравите на другарите, в делниците и светкавично ви ще намерите морето. Най-синьото и най-лъчистото ще се усмихне в очите ви. И портокаловото слънце